Кога вие музикално се събрахте като двойка? Преди 4 години, а на сцената кога? Точно преди 2 години, тук в Пазарджик, между другото, ни беше първото излизане като дует. Даже не бяхме се подготвили чак толкова много. Можем да кажем, на конкурса Пазарджик пее, всъщност беше. Спечелихме Гран-при. Да, спечелихме Гран-при. На първото излизане. На първото излизане, да. От 6 месеца си имате собствена песен. Да. На тази гара. Да. Коя е гарата? Гарите са много, честно казано, но най-вече пътуваме между Пловдив, Велинград, Първомай, София, въобще навсякъде. И тя самата история си е реална. Текста, който е написан, може да се свържи всеки, може би, с него, защото много хора пътуват с... Как се роди идеята да направите песента? Всичко е нейно. Всичко е нейно. Текста е мой, музиката е обща. Той беше в Испания, тъй като работеше 2-3 години или колко? 3 години. Аз 4 там години направи там. Но на последния път, като ходих, беше по време на пандемията. Точно по време на пандемията всъщност се роди този текст, когато аз го изпращах вече за Испания. На гарата и аз останах сама на гарата и нещо гледах как залязва слънцето вече, то беше при вечер. И си викам за пореден път на тази гара и то всъщност оттам дойде всичко. Да. Какво ви предстои в най-близко време, какви са ви творческите планове? Всъщност подготвяме една коледна песен, може би една малко по-кратичка песен, която ще бъде поздрав за нашите близки, нашите всички около нас. И поздрав за нас самите. И за нас самите. Обичаме да си правим такива подаръци на нас. Да, да. Всъщност и предстоят още много участия, да се надяваме и още много възможности да имаме за големи изяви. И понеже сега ни предстоят едни хубави, светли, коледни, новогодишни празници, искам да ви помоля да изпеете нещо мъничко за нашите зрители, за да ви чуят колко хубаво пеете. С удоволствие. Какво ще ни изпеете? При нас това е, между другото, много интересно, че тя започва песента и аз вече хармонията се хващам по нея. Остава да почне тя. Ще ви спеем малко част от Let It Snow, което всички знаем. Чудесно. When we finally kiss goodnight, I will hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. The fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Let it snow.